кръстен, нека да му дадем думата. Брати и сестри, Господ е много чудесен, много чудеса прави. Защото преди 2-3 месеца аз работих. Той се отиде брат Михо. Нали познавате брат Михо? Той беше тук. И аз си бачкам, работя си. Ама какво ми стана? Защото всякой казва ми, че много по-схваща. И аз просто, как да ви обяснявам, че става ми, че жал за него. Разбирате ли? И аз един ден така работя и целият ден въкъла ми е той, брат Михо. И какво ми стана? Аз само за него мисля. Не работя, защото стана ми много жал за него. И така, след работното време, аз исках да отивам при него, да си говорим за Бога. И аз отидох у брат Яшко, той там сядаше и почнахме да си говорим за Бога, за Словото му. И аз му казах, айде да ставаме да се молим. Той каза, добре, ще се моли. И той почна да се моли. И след това знаете ли какво стана? И аз почнах да се моля. И нещо от мене почна да излиза, някакъв човек отстрани излиза и веднага влиза друг човек. Веднага друг човек. И аз почнах да плача. Плаках много. И след това как станах, бях като роден. Какво ми става? Гледам хората, много друг. Чувствам се като роден, така ви казвам. И след това отидохме, същата вечер отидохме у брат Бекирчо и славихме Господа. И затова искам да се кръщавам. Че Бог ти промени живота. Че Бог ми промени живота, да. Така, въз основа на твоята изповед, на твоето свидетелство, вярваш ли, че Исус Христос е Божий син? Да. Вярваш ли, че Бог го е възкресил от мъртвите? Да. Той умря за тебе. Вярваш ли? Да. Въз основа на твоята изповед и въз основа на твоето свидетелство и пред цялата църква, ние те кръщаваме в името на Отца, Сина и Святия Дух.